Thank you.
Well, that was easy. And stupid because they surrendered and we need to take the course for the event. That's why the freaking event is only at 20%. We are not getting the skin, guys. 20% only. Okay. 3 days, I think. Yeah, 3 days. Ah, no way. Too bad. That was fast. Доктора, здравей! Еми тая игра е новата моба на Epic Games. Нещо като League of Legends. А нещо като League of Legends е просто си гледаш героя third person. И графиката е супер брутална. Тя по принцип самата игра е, самия геймплей е доста брутален. И сега след 5 дни ще излезе безплатна. Ами да, third person е. В смисъл не си гледаш героя отгоре както е на лигата. Ами го гледаш като на World of Warcraft. Е, сега ще видиш като почна. Еми ако я имаш преди да излезе free, просто и се кефиш. Ами по принцип да, ти като си я купиш, тя струваше 20 евро, аз си я взех. И получаваш... там едни левели на героите и скинове. Ами да, нещо като смайте, ех, какво направиха тия, бе? Поливнаха, бе. Товат. А получаваш едни скинове на героите. Дай ти покажа. Е, примерно аз като го купих, получих една тоя герой. Аре, покажи се. Само че аз не знам. Поради това скина, бе. Добре, да е от тук. А да, да е то по принцип, е това е нормалния скин и ти го давате то безплатно. И героя ти е на левел 5. 3. 5. По принцип трябва да ти е на 5 левел, за да имаш такъв скин. Ами да, трябва ги нацелиш, да. Ама няма нищо общо с смайта, човек. Защото на смайта е супер бъгаво това целенето. Докато тук имаш... доста по-реалистично е.
И сега ако искаш да си оцелиш някой миниан, си го оцелваш. Абе, доста по-добра механика на игра има, отколкото Смайт. Смайт се опитаха да направят нещо, но при тях нещо не им се получи. Е, иначе преди една-две години тя беше доста зле тогава. Иначе са вкарали нещо от горе-долу от 3 игри от League of Legends, там Dota, от Heroes of the Storm. Ако знаеш там, че трябва да дигаш левел на героя, както е тук са. То ми е трети левел. Ето ми е пети левел. Дигаш левел на героя и така си отключваш някакви скинове и ти дава и някакви бонуси. Еми не, тя като за първа такава игра беше добре. Просто имаше доста бъгове. И сега тая игра специално изчиства бъговете. И те и доста се изстараят. Тя от Epic Games доста се старая да оправят играта и пускат някакви ивенти доста интересни. Не сега трябва да убиеме 1,5 милиона ядра. Ядрото е нещо като Nexus-а на League of Legends. Трябва да бутнем 1,5 милиона ядра и дават на всичките, на всички, които са помагали за този ивент, им дават скинове. Ами да, горе-долу нещо такова се получава. Зависи тимфайта и зависи кога е този тимфайт. Ако е в лейт гейм, със сигурно ще обърнете играта. Аз играя с сета фейчката. Решил съм да го направя. Ами саппорт е, да, то по принцип е кастър. Такъв мейч. Обаче в лейт гейма е повече като саппорт. И аз затова го славам като саппорт. Да си знае, че ще саппортвам. Бия някакъв демидж, да не е да не бия демидж. Ама повечето от скиловете са ми слоуве, пулове и някакви такива. Иначе е тойо, Гидиан. Той е много як герой. Ама нещо го нърфнаха, защото беше прекалено опа. Барл джунгла. Интересно. А и между другото, като имаш такъв скин на Challenger, даваш някакъв бонус експириенс на твоя отбор да завършиш играта. Ей, примерно сега имам от моят отбор двама чаленджери видях. И след като завърши играта ще имам 10% експириенс отгоре. Не, 11% експириенс. Единия дава 5, другия дава 6%. Което е доста добре. И сега ще видиш какво представлява играта. Мен супер много ме кефи, че графиката е супер брутална. Какво е то? Две точки. Това спало трябва да е.
Анах, Шерлокс. Не знам какво. Е, цъкат League of Legends, да. Ма предполагам, че тази игра сега като излезе Open Beta и като стане безплатна и всички ще играят в нея. Дето. То между другото... да, точно на 16. На 16 я пускат Open Beta-та. Ще мога да разцъкат. Ще съберат доста хора. Аз не знам дали забелязвам, обаче... Отнема ми доста малко време да си намеря игра, лоби. Еха, те са проведили и скила му на то. Преди падаха много каманяци, сега пада само един и се чуп. Доста идея. Вземи бе. Малко намаля звука. Да, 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 харесвам как съм му направил скил. Доста идейно съм му направил скил да пада една канара върху главата ти. Бам! Ай, взима демиджа отведнъж. А! Интересно. Много интересно даже. Бягай, бягай. Побиси на нато. Той е доста по-малък рейнджа. Еми ако са го направили нещо да бие доста демидж, ще е добре. Уплаши за това. Мърдък добре се справя, харесвам. Как играе. А ти откъде си? Добре, тия поне идват да му помагат, ако не друго. Помето го. In your face. Muriel. Ямбол! Там е готин. Харесвам го. Ах, как я мислах. Ах, колко съм зле. Еми нищо. Поне взехме Гидиан. Аре бе. Не се крий бе. О, Гидиан чуй го.
Аз съм от София. Най-голямото село. Ти ако вземеш да ме оцелиш, няма да е лошо. Ах, как ме сломал. Е, на то от лута не знам как да му избягам. Нашия можеше да се постарае малко повече, да ме спаси. Еми да, село си е. Най-големото село. On my way left. Ама тя мирил ме зе. А. Да, по това се падна от другия отбор. Той кофти, че не мога да си пишеме още между отборите. Ти не си честен, брат. Северок. Е. Вау. Няма да дой, страхува. Добре, че и то успява да ласт хитне нашия. Хайде! То как изпищя! Как крещи готино. Ах, как го мислях. Иначе, какво харесва ли ти играта? Как е направена?
Бол Гидиан, яко демидж пляска, бе. Три има срещу един. Mess with me. Oh. Oh. Да. Еми той трябва да се пусне компютъра. Защо? Ми след малко ще проверя. След малко! Айде. Да бе, добре, айде.
Hogwarts.
Well, that is bad. Bad. Really, really, really.
Thank you.
Давай. The enemy is here.
see the only one. Let's listen to music. Music is awesome. Awesome music! Hey guys, I have to go now. I'm trying to make a game. I'm working on a game actually. When I have my demo, I'm gonna post a link somewhere, Facebook, Twitter, somewhere. Okay guys, see you later. Bye.